През 1970 година Нобеловата награда за литература е присъдена на Александър Солженицин, известен със своите книги "Един ден на Иван Денисович", "Архипелаг Лак" и "200 години заедно". През 1971 е основана екозащитната организация Greenpeace в Ванкувър, Канада. През 1973 година по екраните излиза страхотният филм "Исус Христос, суперзвезда", адаптиран по едноименната рок-опера. Текстите на Тим Райс, а музиката на Андрю Лойд Уебър. През 1994 американският президент Ричард Никсън подава оставка заради аферата Уотъргейт. През 1975-та се слага край на войната в Виетнам. В резултат Северен Виетнам побеждава и се обединява с Южен Виетнам. През 1976 излиза филма "Строк". През 1977 НАСА изстрелва в космоса Voyager 1 и Voyager 2. На борда им са поставени златни плочи, съдържащи снимки и звуци от Земята, предназначени за евентуална връзка с извънземни цивилизации. Плочите са грамофонни с златно покритие. Към тях е прикрепен пречистен уран с цел да могат да бъдат датирани. Един от записите на плочите е песента "Излева Дели Федоти". През 1978 е родена първата индийска бебе, това става в Великобритания. През 1979 излизат на екран някои от най-забележителните филми в историята: "Коса", "Аз този джаз", "Апокалипсис сега", "Пришелец", "Китайски синдром", "Крамер срещу Крамер", "Манхатън". На Бродуей е поставен мюзикълът "Евита". Режисьори на "Аз този джаз" и "Коса" са съответно Пол Форс и Милош Форман.